Никой, тя си е само твоя, дали репортерка ще става? Дай камера. Ще взимаме интервюта. Дай бе. Дай бе. Кой ти пада? Не ми викай много. Кой ти? Дай. Не ми викай много. Дай. Абе я дай дай. Не ми викай не. Не ми викай не. Абе дай. Страшна форма само за телевизията. Кажи, бабе. Легло. Дай камерка. Абе, бяс. Бяс ище. Къде отиде, бабо? Къде отиде? Мамо, не от камерата, бе, пиле, бе. То не е проблема в камерата, бе, слънце, бе. Ти като я държиш така, то нищо няма да стане. Дай да извъним, айде да звъним на баба. Айде звъниме. Как? Кой е това там? Баба? Баба? Кажи, ало, бабо? Баба, извън линия. Пак на камера. Дай целувка, дай целувка. Дай пак целувка на мама. Дай на мама целувка. Не. Дай целувка. Не, ма. Добро. Дай целувка. Дай целувчите, мама, дай. Айде, баба. Ето е баба. Абе, остави я, бе. Не можем да се свържим нещо. Дай целувка на малка. Дай целувка. Ще спинкаме ли вече? Да? Кажи бай-бай. Бай-бай. Кажи бай-бай. Бай-бай. Кажи мамо бай-бай. Айде. Бай-бай. Бай-бай. Кой си ли гошка? Кажи мамо бай-бай.